Фонд Земеделие организира форум по схемата Училищен плод. Програмата е свързана с въвеждане на по-балансирано хранене в училищата и създаване на трайни навици у подрастващите. По схемата децата получават ябълки, круши, праскови, череши, грозде, банани и други плодове. Колко училища са се възползвали от програмата през учебната 2014-2015 година? И колко се очаква да бъдат за следващата? В 2014-2015 учебна година броят на децата е 403 000 и близо деца с близо 2900 учебни заведения. През 2015-2016 година прогнозираме около 480 000 деца и покритие на близо 3300 учебни заведения от територията на цялата страна, с което мислиме, че така ще обхванем на 95% децата от целевата група и ще развиеме тази благородна инициатива и за бъдеще. Качеството на доставените плодове и зеленчуци се проверява от Българската агенция по безопасност на храните, съвместно с представители на разплащателната агенция от дирекция Технически инспекторат. Контрол е на база риск анализ и проверка на място. Всичко това е заради челното място, което страната ни заема по процент на затлъстяване сред децата. Според изследване, проведено на Националния център по опазване на общественото здраве, учениците на възраст между 7 и 10 години са с над 30% наднормено тегло, като момчетата са горе-долу с 50% затлъстяване. Процента при момичетата е 12% и заемаме едно от учебните места в Европейския съюз по този показател негативен, разбира се. Всички учебни заведения на територията на страната могат да кандидатстват по схемата Училищен плод самостоятелно с фирма-доставчик или чрез общината. Изплатените средства по програмата за област Стара Загора към настоящия момент са около 186 000 лева.